И здравейте хора и добре дошли в едно ново видео. Днес как да си направим Discord. За целта трябва да влезнете в за сваляне на игрите. Ето Discord, чат и време заедно. Ето. Така. Само чакаме да зареди. Да се инсталира. До тогава ще разгледаме снимките, ще ви покажа. Ето. Първа снимка. Ето, тук можете да звъните общо около колко човека бяха. 6 човека може само да се звъне или не, аз мисля, ще може и още. И да, целта влизате в Discord. Така, щом вече влезнете, регистриране. Телефонния номер не трябва да го пишете, направо на имейл. Така, хора, само ще ви помоля, ако знаете някой друг имейл, ми напишете долу в коментарите. Напишете ми долу в коментарите, ако знаете други имейли, ми ги напишете. Защото моите не стават и затова трябва да напишете в коментарите. И харесайте видеото и се абонирайте. Сега нека да продължаваме. Така. Кой имейл ще да правя? Не този. Така. Разбира се, ще на този имейл ще съм си. Няма да го сменям. Напред. Тук си таковате име. Как искате да всички да те наричат. Тук вие си пишете, вие си преценявате. Аз пиша Адам. Ка парола ви иска, без значение каква. Аз пиша тая. Така. Така. И тук сега стана проблем. Знаете ли защо стана този проблем? Какво? Хора, ето, видяхте ли? Казах ли ви, че така ще стане? Сега ви казах, че така ще стане, но добре де, ще пробваме пак. Още... Да, нещо май името трябва да смена. Добре, да се напиша като... така. Не, право е така. Чакайте. Шарал. Но сега виждате, имейл е грешен. Но той не е. Виждате ли за какво ви казвам? Ако искате и гледате YouTube и гледате имейли как да си направите, пишете ми в коментарите дали сте намерили имейли и какви са те. Напишете ги в коментарите, аз за да ги видя, и ми пишете дали искате още. И да, хора, до тук мисля вече да приключвам, защото видяхте. Имейл е грешен, не знам друг. Той да напише друг пак не става. Да, както ви казах, ако ви харесва видеото, абонирайте се, ставете по един лайк и както ви казах, напишете в коментарите какви имейли сте гледали
дали работят, стават ли, ми ги напишете в коментарите, за да мога да ги видя и да ги пробвам. И вече като ги пробвам и някой стане от тях и вашите имейли, които вие ще ми пратите, ако искате да вие си преценявате, за да мога да ви покажа нататък какво трябва да се прави. И да, това бях аз, Адам Геймър, и чао, до следващия път.